Здравейте! Добре дошли на днешното събитие Трудова борса, която сме посветили на възможностите за наемане на граждани на трети държави като работна сила в България. Това е едно събитие, което е организирано в рамките на проект Функционално устойчива миграция и интеграция в УМИ, съфинансирано от Европейския съюз, което се изпълнява от Фондация Център за предприемачество и управленско развитие България СИД в партньорство с Българската търговско-промишлена палата. Аз се казвам Валерия Еларева, адвокат съм по професия с 25 годишен опит в сферата на миграционното право, в това число трудовата миграция. И съм тук, тъй като Фондация за достъп до права ФАР, която ръководя, беше избрана за подизпълнител като предоставяне на външни експерти в рамките на проекта. Днешното събитие, вие получихте програмите, имате програмата за него. То се състои от две основни части. В първата част тя е посветена по-скоро на мигрантите, както ние ги наричаме юридически, на гражданите на трети държави в България, където ще ви предоставим информация от една страна от адвокат. Това е адвокат Магдалена Митева и от Каритас за възможностите за започване на работа в България. Преди това ще ви предоставим информация за разработената в рамките на проекта ФУМИ, който ни събира платформа, където можете да търсите и да намерите работа. Това ще бъде представено от господин Станислав Червенков, който е ръководител на проекта. Но преди да започнем по същество, бих искала да дам думата за приветствие на господин Цветан Симеонов, който е председател на Българската търговско-промишлена палата. Добър ден на всички, уважаеми партньори, уважаеми участници. Днешната среща е важна за нас като тест за това до каква степен търсенето на мотивирана и качествена работна ръка, работници, служители се поддържа на високо равнище. Очевидно, вашето присъствие тук доказва, че има сериозен интерес. Българската търговско-промишлена палата е в задължение да помага на деловите среди да решават своите проблеми. Един от най-важните проблеми в продължение на няколко години вече е недостига на работна ръка. Цифри има най-различни, няма да ви занимавам с тях, но за нас източник като мигрантите и вноса на работна ръка е важен, защото той решава проблемите почти незабавно. Голяма част от мигрантите вече са социализирани, адаптирали се към средата. Една немалка част от тях са придобили езикови умения. Всичко това не е на лице в голяма част от вноса, от онези работници, които пристигат в България от внос. Там включително и разходите са по-голями на работодателите, защото трябва да им се осигури препитание, защото трябва да им се осигури подслон. В този смисъл проекти като този са интересни, важни за бизнеса. Добре е, че този проект вие вероятно сте се запознали. За тези, които не са се запознали, се надяваме като резултат да има устойчив характер, да продължи и след приключването на стъпките в реализиране на проекта, помощта през дигиталните технологии за решаването на тези въпроси за бизнеса. Това, което мога да пожелая, е успешно приключване на проекта, провеждане. Взаимоизгодно е и бизнеса има изгода от това нещо да се
канализира, нека да го кажем, и мигрантите също през възможността на участие на повече работодатели в такива събития, като днешната борса. Тя не е огромна. Това е до голяма степен тестов проект, но той показва вече, че сме на правилния път. Мигрантите също имат шанса да намерят добра работа, по-добре платена и, разбира се, да се впишат в обществото, в което живеят. Желая успех на проекта. Благодарим ви, господин Симеонов, като представител на една от най-големите работодателски организации в България. Вашето присъствие днес е знаково. Най-голямата, казвате, добре. Така че благодарим ви за това, че сте тук и по този начин показвате колко е важна темата за включването в пазара на труда на мигрантите. Сега ще продължим напред по програмата, като дадем думата на ръководителя на проекта, господин Станислав Червенков, който също така е заместник изпълнителен директор на фондация СИД. Той ще представи разработената в рамките на проекта платформа bgjobsportal.com. Заповядайте, господин Червенков. Благодаря ви, госпожо Илариева. Добър ден на всички, здравейте! За мен е удоволствие да видя хората в залата, също така да видя, че имаме и онлайн присъстващи на днешното събитие, тъй като то е обявено в хибриден формат. Радвам се, че в днешния ден сте отделили от вашето време, за да можете да присъствате на нещо, което ние се опитваме да направим. Така с нелеката задача сме се натоварили да съберем граждани, представители на граждани на трети държави с представители на работодателите. Благодарение на нашия партньор в лицето на Българската търговско-промишлена палата, ние успяваме да достигнем до работодателите, до тези юридически лица, които в крайна сметка предоставят възможности за наемане на работа на тези граждани на трети държави. Съответно, в днешния ден имаме и така подкрепата от Caritas, които също така активно се включиха, които с благодарение с тяхната помощ информацията за днешното събитие достигна до вас, защото те се занимават точно с хора, граждани на трети държави. Като цяло отново искам да се повторя, защото е важно да се знае подкрепата на Европейския съюз в случая. Този проект функционално устойчива миграция и интеграция се изпълнява благодарение на съфинансирането от Европейския съюз чрез фонд Убежище, миграция и интеграция, чието управляващ орган е в лицето на Министерство на вътрешните работи. Ние сме във втората година на изпълнение на нашия проект. За първата година успяхме да направим някои постъпления, като доста на брой проучвания, анализи, статистическа информация, която трябваше да обобщим и да оформим в доклад. Също така направихме една методология, която предложихме за намаляване на административната тежест при наемане на граждани на трети държави. Направихме и постъпления по това тази платформа да даде своето съществуване. Така че в първата година имахме тези нелеки задачи, които трябваше да направим, да изберем съответните изпълнители, да успеем да направим нещата, които така, че да могат на вас в последствие да ви бъдат от полза. И в днешния ден искам така съвсем накратко ще премина през тази платформа, която ние сме кръстили bgjobsportal.com. Във всичките ви материали информационни, които вие получихте, на гърба може да видите съответно наименованието на тази платформа, съответно да можете да я достъпите. Тази платформа, която се вижда на екрана, надявам се на колегите, които са онлайн също това нещо да е видно, поставя си за цел да намери пресечената точка между търсенето и предлагането на работна сила. От една страна, ползвателите на тази платформа са работодателите, лицата, които предоставят възможност да наемат съответно и предоставят информация за свободни позиции, където
в зависимост от конкретното работно място може да се иска било ниско квалифициран работен субект или пък високо квалифицирана работа. Това вече зависи от конкретната работа, която предлага и свободното място, което предлага съответния работодател. От друга страна, втората категория ползватели на тази платформа са така наречените граждани на трети държави, като не сме ограничавали платформата по никакъв начин, по никакъв признак. Всеки един, който иска да се регистрира, има възможност това нещо да го направи. Като съответно самата платформа, ще ви покажа от вход, когато се натисне вход, може да видите двата възможни варианта за потребители на тази платформа. Или се регистрирате като кандидати, съответно с необходимите позиции. Естествено може и чрез социалните мрежи, чрез ваши профили да сме направили улестен достъп за регистрация, или в другото си качество съответно да се регистрирате като работодател. И в двата случая платформата е с достатъчно направени защити, за да може да гарантираме, че платформата се ползва наистина от добронамерени ползватели. Надяваме се всичките вие да сте такива и въобще всички за бъдеще, които ще използват тази платформа да са по този начин. Заложили сме много съответно критерии за проверка, заложили сме средства за защита, абсолютно е спазен GDPR с всички възможни негови изисквания, така че в крайна сметка вие да може да достъпите тази платформа в нейния си пълен вид. Това, което искам в самото начало да кажа е, че горе в секцията, бидейки съфинансиран от Европейския съюз, ние сме длъжни да упоменем както подкрепата, която сме получили от Европейския съюз, така и да можем да насочим към повече информация за проекта. Когато натиснете на тази информация за проекта, това ще ви отведе на страницата на СИД, на организацията, която аз представлявам, където сме поместили всички необходими възможни събития, които се случват, документи, които ние сме изготвили в процеса на изпълнение на проекта. Има кратко описание с целите, дейностите, абсолютно всичко, което е необходимо да се знае за този проект. Така че това е в частта за проекта. По отношение на секцията полезна информация сме се постарали да сложим полезни линкове, които вие да може да използвате. Това са полезни връзки, които всеки един гражданин на трета държава по някакъв начин във времето би се докоснал и би имал необходимостта да ползва услугите на съответната институция. Имаме както връзките към организации, институции в България, като започнем президентството, вътрешните работи, дирекция миграция, съответно закрила на детето и други комисии, агенция по заетостта, виждате и които са изписани. Това са техните активни линкове, с които може да отидете да посетите тяхната страница. Съответно, имаме, освен чистите институции в България, имаме международни организации, каквито са Върховния комисариат за бежанците, имаме УНИЦЕФ, имаме Международната организация по миграция. Това са ключовите участници във втората секция, които ги виждате. Различни посолства сме сложили. Това са ключовите участници, които по някакъв начин опосредстват процеса ви, когато един гражданин на трета държава иска да дойде да живее и да работи съответно в нашата държава. Отделно това имаме и неправителствен сектор, защото неправителствените организации също представляват сериозна част от организациите, които помагат на този процес, помагат на гражданите на трети държави, изпълняват подобни проекти и намират грантово финансиране или друго такова, което да могат да направят живота на гражданите на трети държави по-лесен и тяхната адаптация и законна миграция в рамките на нашата държава. Това, което също искам да кажа е, че в самата платформа позволява, избрали сме 5 целеви езика, на които тя да бъде автоматично да превежда.
В рамките на нашия проект, нашия ангажимент беше да достигнем до 5 държави, така сме го обещали, така го провеждаме и в момента тече тази част, с провеждане на информационна кампания в 5 държави и самата платформа основно таргетира участници от 5 държави. Тези 5 държави са съответно Албания, Армения, Украйна, Молдова и Виетнам. Затова може да видите съответно на екрана тези езици, като сме добавили съответно руски заради Украйна, тъй като се ползва също свободно, въпреки че последните години заради войната не се употребява много, и румънски, защото в Молдова румънският пък е втори официален език. Така че в момента, в който вие искате да ползвате платформата, нали, на друг език, можете съответно да получите тези материали на съответния език. Това, което може да разгледате, опитали сме се да направим така наречения термин user-friendly тази платформа, да бъде максимално изчистена, да не ви затормозява с излишна информация, съответно да не ви натоварва с излишни действия, които вие да направите, за да можете да я ползвате. И съответно, аплоднали сме, публикували сме допълнителна информация, която е полезна информация. Това са различни нормативни актове, това са различни правилници, наредби, инструкции или пък друга полезна информация, която сме счели за необходимо да бъде достъпна до всеки един, било работодател от една страна, за да знае какви са, да речем, спогодбата, каква е направена на междудържавно ниво, между съответната държава и България, да кажем други какви вътрешни нормативни документи, които са издадени и които описват цялата процедура, целия ред по наемане на граждани на трети държави в България. Така че тези документи ги има на български език, съответно има ги и в съответните езици, които са на тези 5 държави. Отново казвам Албания, Армения, Украйна, Молдова и Виетнам. 5-те държави, които по някакъв начин ние целево таргетирахме в нашия проект. Ние целево поставихме този фокус върху тях. Считаме, че има добра възможност за, грубо казано, внос на работна сила от тези държави. Някои от тях имаме доста добре развити традиционни отношения още от доста дълги години, като Молдова и Украйна. Други в момента трасираме взаимоотношения с тях, като Армения и като Албания, но в крайна сметка всички тези държави в момента предстои от екипа на нашия проект посещение на място и съответно създаване на този информационен ден във всяка една държава. Ще проведем такъв информационен ден, на който да презентираме нашата платформа, на който да поставим възможността на гражданите на тези държави да се запознаят с тази платформа, да я използват, да се регистрират. Аз силно така препоръчвам на всеки един от вас да се регистрира в тази платформа, за да може да използва напълно всички нейни функционалности, материалите, които ние сме качили и в крайна сметка да се стигне до там, за да се види какви конкретни предложения за свободни работни места. Това, което виждате на екрана, са конкретни обяви от различни организации, които вие можете да посетите и да кандидатствате съответно на тях. Отварям една обява, примерно за оператор на металообработващи машини, която можете да погледнете, има кратко описание към нея, има изискванията, има какво се предлага, минималните изисквания и така нататък, на която вие виждате, че това е създадено от съответната фирма, предлага работна позиция на пълен работен ден, която не е хибриден вариант или дистанционна работа на място. Младши означава, че не се изисква някаква конкретна по-висока специализация за тази позиция. И така всяка една от тези съответни обяви може да бъде отворена, може да бъде прочетена и съответно от ваша страна да се
да се кандидатства по нея. Има различни видове филтри по тип на заетост, по тип на местоположение, по ниво на опит и така нататък, така че може да филтрирате съответно тези обяви на различен принцип, което на вас да ви помага в последствие. Съответно в тази платформа сме сложили възможност да се направят чатове, така нареченото общуване между било за конкретна обява между работодател и съответно лице, което кандидатства, било чатове, където да се коментира между работодатели или съответно между лица, които търсят работа, така че функцията за чат може да бъде използвана и да бъде така насочена към коментари и съответно взаимодействие и комуникация между различните потребители на тази платформа. Имате възможност за редакция на вашия профил, естествено. Съответно, имате възможност да видите позициите. Това е по-скоро в профила за работодателите. Имате възможност за помощ, така че тук можете да видите помощни ръководства, които са направени включително под формата на видеа. Така че за съответната нужда, да речем как да редактирам профила си или как да създам обява за работа, или пък как да редактирам обява или да преглеждам кандидати, или съответно да комуникирам с кандидати, всичко това е обяснено, има го двуезично качени съответните видеа, за да можете да изгледате в подходящия за вас език. Съответно има блок, където също може да тук очаквайте тази информация, която е полезната информация с всичките необходими законови изисквания, нормативната основа. Имаме съответно статии, които смятаме, че са така с добра значимост за тенденциите, които се отварят на пазара в съответните държави. Само за пример ще дам, че има да кажем Албания, документ, който е създаден за тяхната насочене към лица, които отиват да работят в други държави, независимо дали са на територията на Европейския съюз или не. Нещо, което на нас не направи впечатление, защото малко държави дават такава възможност, такъв документ, който да прецизира какво се случва, когато, да речем, техни граждани отидат в друга държава и искат на местно ниво да създадат дадена диаспора и как да комуникират, как да си помагат, каква взаимопомощ да направят, така че има подобни документи качени тук всъщност, които смятаме, че са така възможност във ваша помощ. И съответно накрая имаме по принципа на една от социалните мрежи сме направили в настройки да ни бъде изхода от съответния акаунт. Това е накратко платформата, това са нейните възможности. Имайте предвид, че тя все още се моделира, все още качваме допълнителни материали, все още взимаме препоръки, които са направени на база на тези събития, които правим. Това, което искам да ви кажа е, че в рамките на предходните 2 месеца ние пък правихме аналогични срещи, този път с работодатели. Така че направихме срещи в Бургас, в Пловдив, в София. На тези срещи бяхме поканили работодателите и на тях им презентирахме тази платформа като една част от потребителите. Сегашните ни събития, които ние прилагаме, следващото ще бъде в град Варна на 15 април. Подобно сме го насочили по-скоро като форма на трудова борса, където първо да поканим гражданите на трети държави, на страни извън Европейския съюз и в последствие да можем пък да направим реален, матчмейкинг, реална среща между вас и между представители на работодателите. Това ще се случи в днешния ден. Залата, която е подготвена, е доста по-голяма от тази, не се притеснявайте, тя е на горния етаж. Така че след като приключим с
тази част, която сме подготвили с едни кратки презентации, които смятаме, че ще бъдат полезни за вас, ще имате възможността на втория етаж в зала София, съответно да се срещнете с работодатели, които са заявили желание за участие и ще бъдат позиционирани на горния етаж и ще ви очакват в това да можете да направите среща, те да обяснат какви съответно позиции търсят, какви хора евентуално биха наели, на какви изисквания те да отговорят. Така че ще имате тази възможност в днешния ден да го направим. Това е в следобедната част, след като премине кафе паузата, която е предвидена за 11:30 като часово времево разпределение. Ще се радвам да сте активни, ще се радвам да сте инициативни, да искате и да търсите среща. Още повече, че хибридният вариант на днешното събитие е направен така, че имаме представители на работодателите и онлайн, които ще имат възможност в финалната част на сегашната среща да презентират своите компании и да кажат какви точно работни места предлагат да бъдат заети. Отново силно насърчавам това да ползвате тази платформа, за да може тя да се изпълни със съдържание, да може наистина да се получи една активна точка за търсене и предлагане на работна сила, както от страна на вас като потребители на възможни и заемане на съответни свободни позиции, така от страна на работодателите, които да могат пък съвсем безплатно. Това е нашия ангажимент в рамките на проекта, е, че за нито една от видовете потребители и роли на потребителите няма никаква предвидена такса или каквото и да е друго заплащане. Всичко това, което е в рамките на проекта, е финансирано от Фонд "Убежище, миграция и интеграция" и съответно се предоставя безплатно на всички потребители, което пък всъщност виждаме най-голямата най-големият позитив от това, че тази платформа е наистина общодостъпна за всички. Това е от мен. Насърчавам ви да я ползвате тази платформа. На разположение съм, ако имате някакви въпроси, да можете да ги зададете в времето, в което остава след като мине с презентациите, или пък в кафе паузата, или пък във втората част, която вече ще бъде в съвместната среща с работодателите. Благодаря ви за вниманието и за вашето участие. Благодарим ви, господин Червенков. Да, наистина сега по програма е предвидено да се предостави полезна информация за хората, които са дошли на днешното събитие, които са чужди граждани, не са български граждани и които желаят да започнат работа в България или да продължат работа в България по друга форма. Това е така, защото за разлика от собствените граждани, българските граждани, за които е достатъчно просто да се срещнат с съответния работодател и да сключат трудовия договор, когато човекът е чужденец, законът поставя определени изисквания. Може да е по-лесно да се сключи такъв трудов договор в зависимост от статута на пребиваване, който човекът има. Аз погледнах преди да вляза в залата от какви държави имаме днес участници. Видях преобладаващи Сирия. Кои са от Сирия? Можете ли да вдигнете ръка? Чудесно. Украйна. Видях Украйна. Много от Украйна. Добре. Други от кои държави има други в залата? Виждате само примера с Сирия, Украйна. Гражданите на тези държави обикновено имат различен статут. А от статута на пребиваване зависи достъпа до пазара на труда, какви изисквания трябва да се покрият. Именно заради това сега ще дадем думата на адвокат Магдалена Митева от Фондация за достъп до права ФАР, която ще представи видовете достъп до пазара на труда и на един разбираем език какви условия, какви процедури, какви видове пребиваване има въз основа на работа. Заповядайте. Благодаря много, Валерия. Както може би вече разбрахте, аз съм адвокат Магдалена Митева. Имам близо 10 години опит в сферата на миграционното и бежанско право и защита на правата на човека. Само да попитам, за да знам дали да не пропусна една част от презентацията. Има ли хора от Молдова тук? Не, добре. Значи, горе-долу ще имаме до към 11:15 време.
Ако междувременно имате въпроси, може да ме прекъснете, разбира се, и да ги зададете, стига да не са много индивидуални казусни въпроси, а по-скоро малко по-общи, които да са в полза на всички, защото няма да имаме време да обсъждаме индивидуален казус. Но ако са по-общи и полезни за всички, сте добре дошли да ги задавате по време на презентацията. Както и адвокат Иларева спомена, има определени хора, граждани на трети страни, мигранти, както искате да ги наречете, хора, които, пребивавайки на територията на страната в България, нямат един вид е улеснена процедурата за достъпа им до пазара на труда. И това така ще направя един много кратък списък горе-долу, кои са тези хора, за които не се изисква специално разрешение за работа, за които в повече случаи не се изисква и за да работят, да кандидатстват за виза, защото те вече са тук на територията на страната. И това са, например, чужденците, които вече по някаква причина имат тук постоянно или дългосрочно пребиваване, т.е. прекарали се доста дълго време вече в страната. Те имат почти същите права като българските граждани с оглед достъпа до пазара на труда. Хората, които имат хуманитарен или бежански статут, също техните права се приравняват, техните трудови права се приравняват на тези на българските граждани, като там единственото ограничение, което съществува е за изпълняването на определени професии, за които се изисква българско гражданство, но те са предимно свързани с политическия живот и изпълняването на такъв тип функции в страната, така че много тесен е този кръг на ограничения от към това какви професии те могат да изпълняват тук в страната. Членове на семейството на български граждани и на граждани на Европейския съюз, които са дошли тук в страната по линия на това, че са членове на семейството, също имат достъп до пазара на труда, могат да работят, да сключат като всеки български гражданин трудов договор и да работят. И също така и притежателите на синя карта, която обаче не е издадена в България, синя карта на Европейския съюз, а е издадена от друга държава членка на Европейския съюз. Също имат достъп и по-лесно става прехвърлянето в страната и работата в България. И също и студентите, които са дошли тук по линия на това, че искат да учат в България, също имат право да работят. Разбира се, при тях е малко по-ограничено, тъй като те по време на семестъра могат да работят до 20 часа седмично, но по време на ваканциите могат и малко повече, до пълния работен ден. Така че те също имат достъп до пазара на труда и са много, много полезен ресурс, който и влага и средства, за да се обучава в страната. Така. Сега да видим дали ще... Ето, сработи. Или... Окей. Просто да го натискам това или ще сменеш. Добре. Така, отвъд тези случаи, които споменах, който списък не е изцяло изчерпателен, но са най-често срещаните случаи реално в страната. Имаме и различни видове разрешения за пребиваване в България, които са свързани изключително с работа. И това разрешение се получава именно на базата на този тип пребиваване. Аз вече даже споменах един от тези видове, синя карта на Европейския съюз, която синя карта е свързана с високо квалифицирана работна ръка, но така да се каже, по-опростената версия на това нещо, която обхваща повече хора, които не са високо квалифицирани, е единното разрешение за пребиваване и работа. Също така възможността за сезонна работа в страната също предвижда определени възможности. Било то за краткосрочно, но било то и за почти до 9 месеца пребиваване в страната с цел работа в определени обаче сектори. На хотелиерството, селското стопанство, мисля, че беше другия сектор беше свързан с агрикултура, земеделието, да. Така.
Нещо интересно, също и свободна практика. Хора, изпълняващи свободна практика, също могат на база на това да изпълнят, да получат разрешение за пребиваване в страната. Аз съм свободна практика, например, като адвокат. Лекарите включително са свободна практика, но при тях малко има още повече изисквания, както и при адвокатите. Но отвъд това, ако някой просто има бизнес идея и иска да изпълнява, да предоставя услуги на територията на страната в качеството си на свободна практика, също може да го направи, след като обаче получи специално разрешение за това, представяйки бизнес план, едва ли не за това каква дейност ще изпълнява, с какъв бюджет разполага пред Министерството на труда и социалните политики. Така че това също е възможно като опция. Научни работници също имат възможност, след като имат сключен договор за разработване на научно-изследователски проект в научно-изследователска организация в България. Така че ето тук има също такава възможност за хора от различни сфери. И най-новата, така да се каже, възможност, която не е толкова свързана с изпълняване на трудова дейност в България, но изпълнявайки някаква трудова дейност извън България или предоставяйки услуги извън България, като дигитални номади, също така граждани на трети страни могат да получат разрешение за пребиваване в страната. Това е от буквално миналата година, тази година, така декември месец започна да се доразвива, така че тепърва предстои да видим как точно тези хора ще могат да идват в България и да пребивават тук, но тук изискването е наистина да не извършват дейност в България. Тоест, те не трябва да предоставят услуги в България и не трябва да имат сключен трудов договор в България. Всичко трябва да е извън. Така че това е горе-долу листата с видове пребивавания, които съществуват според българското законодателство, на база на които някой може да дойде в държавата и да пребивава. Разбира се, това идване в повечето случаи е свързано с получаване на виза, така наречената виза Д за дългосрочно пребиваване. Но има и в някои случаи, в които не е необходимо и лице, което вече е на територията на страната, просто може да смени своя статут с друг, който да е свързан с работа. И такъв тип пребиваване е единното разрешение за работа и пребиваване, което вече споменахме. Сега там специфичното е, че работодателят трябва наистина да обоснове защо има нужда да наеме граждани на трета страна и съответно защо не може да наеме и защо за конкретната позиция няма подходящи български граждани или граждани на Европейския съюз или други граждани на трети страни, които вече са в страната. Тоест трябва много добре да обоснове защо иска да приеме някой друг от друга държава. Така че това е малко по-усложнения формат, в който наистина работодателя трябва много да иска да наеме тези хора и наистина да има нужда от тях. Тук има и ограничение за процента, т.е. квота за процента на наетите чужденци в съответната фирма, т.е. в момента е 20%, като има все пак 20% и 35% за по-големите предприятия, но има планове все пак този процент малко да се увеличи, но все още не е. Но малко с 5% е предложението да бъде увеличено всъщност, увеличена тази квота. Иначе самите работници, това, което трябва да предвидят като документация са свидетелство за съдимост, трябва да докажат, че има къде да живеят в страната. Това са изисквания, важащи за абсолютно всички видове разрешения за пребиваване, било то свързани с работа или не, но това са общите изисквания като цяло за пребиваване в страната. Тоест, вие трябва да докажете като работници, че нямате съдебно минало, че имате осигурено жилище, трябва да имате изключен трудов договор, потенциален, който ще влезе в сила след като вече получите съответното разрешение за пребиваване. И трябва да се започне процедурата. Като тази процедура в общи линии може да започне
както от чужбина, така и от тук. И какво имам предвид под това? През последните години бяха направени някои изменения във връзка с това разрешение за пребиваване и с синята карта на Европейския съюз, с които се предвиди всъщност възможност, ако лицето вече пребивава на територията на страната, има друг вид разрешение за пребиваване, то може, продължително пребиваване, то може да смени това пребиваване с единно разрешение за работа и пребиваване или съответно с синя карта на Европейския съюз. Без да трябва да излиза от страната и да кандидатства за виза D, което е голям бонус, защото това всъщност е едно от нещата, които най-много тормозят хората, защото те вече са тук и трябва да излизат отново от страната да кандидатстват за виза, което не е кратка процедура. Така че вече има такава процедура и в този случай самите лица могат да подадат документите в дирекция миграция със съдействието, разбира се, на работодателя, за да кандидатстват и да си сменят разрешението, типа на разрешение за пребиваване. Но ако нямат такова разрешение за пребиваване вече в страната, то тогава те следва да кандидатстват. Първо работодателят кандидатства, за да получи разрешение това лице да дойде в страната, след което лицето от чужбина следва през консулските представителства на България да кандидатства за виза и след това да дойде в страната и да кандидатства за самото разрешение за пребиваване. И на всеки един от този етап може да получи отказ. Така че става един много дълъг процес. Сега, тук, тъй като има много хора от Украйна, може би е редно да спомена за хората с временна закрила. Защото казах, че хора, които имат вече някакво разрешение за пребиваване в страната, могат да си го сменят. Проблемът с временната закрила е, че тя не е приравнена например, на продължително пребиваване в България. И поради тази причина и на практика нашето законодателство, това, което се казва е, че трябва да свърши временната закрила, за да могат да кандидатстват за друг тип разрешение за пребиваване. Обаче, свършвайки временната закрила, вие вече нямате разрешение никакво за пребиваване, съответно трябва да кандидатствате за виза D, като граждани на Украйна. И последният отговор, който получих и аз от дирекция миграция при запитване, защото имаше малко смут около синята карта, дали не е възможно, имайки вече временна закрила, лицата да кандидатстват от България директно, без да кандидатстват за виза, да кандидатстват за синя карта, за високо квалифициран труд, като отговор, който получиха, трябва да изчакат да свърши временната закрила. И това в повече случаи наистина означава след това да трябва да ходят да кандидатстват за виза. Било то от Украйна, било то, ако няма възможност за връщане в Украйна, могат да получат специално разрешение от Министерството на външните работи да кандидатстват от друго консулско представителство на България в друга държава. Било то в Румъния, примерно, или някъде в съседна държава на България, но не може от България. Тоест трябва да се излезе от страната. Така че, може би, това е важно за много хора, как могат да си сменят временната закрила с нещо друго. Към момента това е възможността и тя включва и издаване на виза D. Надявам се това да се промени, нали, в някакъв момент. Ние всички очакваме все пак да има някакво изменение и да има някаква по-простена процедура за хора, които са тук вече 5 години с временна закрила, но ще видим. Иначе... Маги, само преди да продължиш за Украйна още малко да допоясним. Ако знаете, че сега временната закрила е удължена с решението на Министерски съвет до края на април, това означава, че ако вие не подновите сега, не се явите да подновите своята временна закрила, след 30 април вие вече ще можете да кандидатствате за виза D. Да. Ако имате планове да кандидатствате за виза D, не следва сега да продължавате временната закрила. Това е много важно, тъй като има ли в системата, че лицето е с временна закрила, се отказва виза D. В системата след 30 април, ако вие не подновите временната закрила, ще пише лице с неподновена временна закрила и тогава ще можете да получите виза D.
Ако някой има проблем с разбирането на езика, използвам повода, че прекъснах Маги, за което се извинявам, че тук е колегата Олег Колот, който е медиатор от ФАР и би могъл да ви превежда. Олег, можеш да ви... Ти сигурно си поканил по-голяма част от хората, но можете да се приближите, за да ви превежда, ако имате нужда от превод. Благодаря. Да, и тук може би още нещо, което е важно. Всички разрешения за пребиваване са обвързани с вашия национален паспорт. Тоест, вие трябва да имате валиден национален международен паспорт, на база на който да може и да кандидатствате и за виза и съответно да пребивавате после в България. Така че нали, тук има специфични случаи вече съобразно хората и най-вече гражданите от мъжки пол, в които може да има случаи, в които не могат да си подновяват паспорта. И това може да е пречка за сменяне на пребиваването. Така че имайте го предвид това. И всъщност към документация, това, което виждате в зелено, е това, което, освен другите неща, които споменахме в предишния слайд, това в зелено е това, което работникът трябва да предостави. Документ за образование, която диплома всъщност, това е ново изискване. Решиха още малко да усложнят процедурата и новото изискване е, че този документ за образование трябва да е признат от Националния център за информация и документи на ЦИД. И задължителна медицинска застраховка, която да е валидна поне за 3 месеца. Това е за периода, в който вие идвате в страната и все още чакате да получите пластика за разрешение за пребиваване. Иначе останалата документация е такава, която работодателят подготвя и няма много да се спирам на нея, тъй като нямаме и много време. Но тя най-вече свързана с това да се докаже нуждата от това да се наеме граждани на трета страна. И тъй като така говорихме за признаването на образованието, знам, че това също е един въпрос, който вълнува много хора, тъй като е малко по-щекотлив. Всъщност, признаването, както казахме, става в НАЦИД, националният... Сега ми избяга. Институт ли беше? Нали така? Избяга ми център, така, Национален център за информация и документи, в който всъщност това нещо се случва, след като вие идвате тук, ако не сте вече на територията на страната, вие сте тук, нали, реално, но в случай, че ви се наложи след като сте получили виза, да сте си сменили по някакъв начин пребиваването, идвате отново, трябва да ви се признае документа за образование, който имате, завършен някакво висше образование, бакалавър, било то и дори средно образование, завършено някакво, който става през този център. Сега, много зависи обаче каква професия искате съответно да упражнявате в страната. Малко по-опростената процедура е, когато това става дума за нерегулирана професия. Какво значи нерегулирана професия? Т.е. такава, за която не се изискват специализирани знания, не се касае за хора, от които зависи друг човешки живот. Например, лекарите, акушери, в повечето всъщност професии, които са свързани с медицина и с грижа за хора. Адвокатската професия също е такъв тип регулирана професия, архитектура, архитекти, инженери също са регулирана професия. Така че такъв тип има списък на сайта. Ето тук отдолу съм сложила даже един линк, където може да видите по категории различните видове регулирани професии. И всъщност за тях процедурата е най-де по-сложна, да не кажа доста по-сложна, тъй като там вече самото признаване на висшето образование е свързано с друг тип институция, която отговаря за конкретната професия. И тук, например, съм дала просто една извадка за акушерка, която също професия е регулирана професия в страната. И на този линк всъщност то си пише коя е отговорната институция, която ще признае или няма да признае вашата диплома. В случая това е Министерството на здравеопазването. В този списък всъщност може това да видите към коя институция трябва да се обърнете, за да ви бъде признато образованието.
От мой опит, като адвокат, например, Министерството на правосъдието е отговорната институция и там процедурата в общи линии е почти като да изкараш висше образование наново по право в България. Така че със сигурност процедурите са много сложни и е много сложно всъщност признаването, но не е невъзможно. Така че със сигурност, ако имате призната диплома от университет, който е признат на международно ниво, има съответната сертификация, със сигурност може да пробвате най-малкото да видите какво ще стане. Така. Това за визата, вече ви го обясних, така или иначе. Тук само ще спомена бегло сроковете. Ако вече сте на територията на страната и искате да си смените разрешението за пребиваване, например за синята карта, по-специфично хора, предвидена е възможност хора с хуманитарен или беженски статут, изрично е предвидено това, да си сменят хуманитарния или беженски статут с синя карта на Европейския съюз. Да, ако сте в някаква такава ситуация, сроковете се подават не по-късно 2 месеца преди да ви изтече другото разрешение за пребиваване, с което разполагате. Или съответно другото продължително пребиваване, което, например, вие може да сте тук като член на семейството на български граждани или граждани на Европейския съюз. Така че това трябва да стане поне 2 месеца преди да ви изтече разрешението за пребиваване и трябва да следите за тези срокове. И това, нали, за което ви казах. Иначе в останалите случаи всичко става извън България. И сега малко за синята карта. Някои от нещата вече ги споменах, за да съкратя леко самата презентация, за да се вместим във времето. Но, както казах, синята карта, за разлика от единното разрешение за работа и пребиваване, касае хора с или специфичен опит в конкретна сфера, минимум 5 години, или съответно висше образование, което имат в конкретна сфера. Доскоро основно се считаха, най-често срещани случаи на хора с високо квалифициран труд бяха IT персонал, който се наемаше от чужбина тук в България, но разбира се има и други професии. Така че и затова и тук IT сектора, 3 години опит в последните 7 години в IT сектора също се зачиташе за доказване на тази висока квалификация. Но специфичното за синята карта и защо тя е една идея по-добре от единното разрешение за работа и пребиваване е, че първо, че срока на валидност на картата е до 5 години, който е бонус. За единното разрешение за пребиваване е до 3 години. Има възможност за работа от разстояние, т.е. работата ви може, но разстояние има предвид просто да работите от България, но от къщи, а не да работите от чужбина. И също така и тук със сигурност е много по-облегчена смяната на работодателя. И то не е облегчена, ами има възможност за смяна на работодателя. При единното разрешение за работа и пребиваване няма възможност за смяна на работодателя. Докато тук все пак имате такава възможност и ако останете без работа, имате определен срок, в зависимост от това колко дълго сте пребивавали вече в България, да си търсите работа, да се впишете в бюрото по труда и да си потърсите работа. Като най-краткият срок е 3 месеца, в който може вие да останете тук в страната, без да ви се отнема разрешението за пребиваване и да търсите работа при друг работодател. За разлика от единното разрешение за работа и пребиваване, където ако останете без работа, това е свързано и с отнемане на разрешението ви за пребиваване. Даваме на следващото. Тук е просто така да изобразя горе-долу какви са разликите, но ние вече ги споменахме, така че ще минем на следващото. Откъм колко трае процедурите, защото много хора обикновено като ме питат за консултация ми казват колко ще продължи тази процедура. Ами в общи линии, чисто законово за синя карта следва да продължи не повече от 60 дни плюс 15 дни удължение.
Но това е само за да получите разрешение за синя карта. След това трябва да кандидатствате за виза, след това трябва да дойдете до страната, така че в общи линии между около, може и до половин година и година да продължи това да дойдете в страната. Другото, което е, че ако пък не сте в страната, този срок от 60 дни плюс 15 за хора, които вече са тук и сменят. Ако сте в чужбина, 3 месеца е срок. Но тези срокове в общи линии са малко инструктивни. И какво означава това? Че държавните институции може да не ги спазят тези срокове и да продължи много повече. При единното разрешение за пребиваване и работа, срокът е общо 4 месеца, т.е. 2 месеца плюс още 2 месеца удължаване е възможно, но пак казвам, може да отнеме и много повече. Плюс кандидатстване за виза, плюс идване в страната. Така, имаме още около 8 минути, напълно достатъчни. Сега, какво право ви дава? Вече сте тук, имате разрешение за пребиваване. Важно е все пак какви, да не го кажа облаги, но все пак какво ви дава това, че сте наети в България. Най-малкото, всъщност като имате едино разрешение за пребиваване или синя карта, или сте тук като сезонен работник, имате право на задължително здравно осигуряване. И това означава, че всъщност може да имате личен лекар, да се запишете при личен лекар, да взимате направление за специалист в определена сфера и да се ползвате да плащате в повече случаи потребителска такса, а не пълна сума за частен преглед, което със сигурност облегчава бюджета на хората, когато имат достъп все пак до здравната система в страната. Така че това е важното и всъщност е и в общи линии нововведение, особено при единното разрешение за пребиваване и при сезонната работа, тъй като до миналата година всъщност хората, които имат такъв тип разрешение за пребиваване, не бяха включени в здравната система, а сега вече са, което е много голям напредък всъщност. Нещо, което трябва да знаете и да не се очудвате, че вашия работодател го изисква от вас, е, че така или иначе работодателят е длъжен да вземе нотариално заверено копие на вашето пребиваване, т.е. на пластиката, която вие ще получите. Така че трябва да подготвите и такъв тип нотариално заверено копие на това нещо и да го представите пред работодателя и той го съхранява, докато трае вашия трудов договор при този работодател. И също важно е, че работодателите като цяло имат задължението в 3-дневен срок от прекратяване на трудовия ви договор да уведомят Агенцията по заетостта и съответно Агенция по заетостта уведомява дирекция миграция, че този договор е прекратен. И защо това е важно? Ако вашето разрешение за пребиваване е свързано с работа, при прекратяване, ако не се регистрирате, примерно с синя карта сте и не се регистрирате в бюрото по труда, като търсещ работа за този период, в който имате възможност, или ако сте пък изобщо с единно разрешение за работа и пребиваване и нямате възможност да търсите нов работодател, то това означава, че ви трябва да излезете от страната. И трябва да напуснете страната, защото вече няма да имате валидно разрешение за пребиваване, тъй като основанието за издаването на това пребиваване вече не съществува. Така че това са последици за работника, реално прекратяването на трудовия договор и трябва много да се внимава какво се случва, какви срокове се случва, за да няма други последици. Имаме още 5 минутки, така че сега това за Молдова няма да го споменавам, просто ще кажа, тъй като ако имаше хора от Молдова, ще да го спомена, че България все пак има споразумение с Молдова и съответно има доста по-облегчена процедура за пристигане на работници от Молдова в България, включително и с по-ускорено издаване на виза Д, за да могат те да идват тук и да получат разрешение за пребиваване и да работят в страната. Но тъй като нямаме хора, може би няма да ви е чак толкова интересно да го обяснявам това нещо. За сезонните работници малко споменахме. Там има 2 опции, както казах. Едната е за сезонна работа от 0 до 90 дни, където ако идвате от държава, с която България има безвизов режим за краткосрочно пребиваване, т.е.
туристическа виза, както му викат на разговорен език, т.е. за пребиваване до 90 дни, то тогава няма нужда да си издавате разрешение за пребиваване. Идвате просто за този срок, за тези 90 дни. Но също така тук има възможност за удължаване на срока до 9 месеца или изначално наемане за до 9 месеца, където там вече е необходимо издаване на виза Д и съответно и издаване на разрешение за пребиваване, което е личната карта, така да се каже, българската лична карта. Без да искам. Това може ли да стане като е служител тук? Ако е за до 90 дни, да. Над 90 дни не. Защото там има изискване за кандидатстване за виза Д, за да се получи. Той трябва да напуска. Да, трябва от чужбина да кандидатства вече за повече от 90 дни. Да, освен ако не удължава. Т.е. дошъл е като сезонен работник, регистриран е като такъв и съответно иска да удължи, което удължаване може да стане до 9 месеца. Тогава няма нужда да излиза и да се връща пак, може да си го удължи до 9 месеца, но трябва да кандидатства за разрешение за пребиваване. Да. Да. Аз мога да ви гарантирам, защото аз съм от това общество и от това общество, имам гражданство вече 35 години българско, че високо квалифицирани хора, лекари, инженери и хора, които са завършили университети, специалисти, IT по всякакви възможности в Сирия има, които са повечето от мълцинствата. В момента в Сирия, за съжаление, упражнява един вид, как да го наричам, расизъм или просто потисничество върху мълцинствата в Сирия. Моля, отворете възможност и моля също като български граждан да се промени философията на приемане на бежанци в България чрез един вид не защита, а атака. В какъв смисъл? Както прави Канада, както прави Австралия. В какъв смисъл? Просто всяко посолство, може би в Близкия изток или в други места канадско, отваря цял уебсайт, както точно направихте. Аз се очудих, извинявайте, че няма арабски език в вашата платформа. Нали? Това е друг въпрос, може да го дискутираме, но канадците, например, дават ти възможност, докато да си в Дамаск или в Халеб или в Хомс и така нататък, да пишеш цялата информация за себе си, за твоето семейство, за твоята съпруга и така нататък. И след може би 1 година-2 заповядай на интервю в посолството. Според мен това би било много добра възможност и за двете страни. Хем България, хем тези хора, които говоря за тях. Много ви благодаря. Чувам ли сте? Да. Аз работя в сфера на работници. Имаме HR компания. Там виждам, има хора, които идват ниско квалифицирани, както и синя карта. Когато те идват, тези работници да работят в България, желаят да поканат, ако са женени, жените, техната жена, както и в синя карта. Когато пристигат техно семейство тук, как могат да работят? Това е един голям проблем, който доста фирми не знаят как да разрешат тази кауза. Тоест, членовете на семейството, как да работят? Членовете на семейството на хора с синя карта, мисля, че могат да работят, но т.е. през тях няма пречка и всъщност няма нужда и да варят някакви специални разрешения. Те, идвайки тук като членове на семейството, имат достъп до пазара на труда.
Сега специфично за единното разрешение за работа и пребиваване, мисля, че може би там има малко повече ограничения. И това е въпрос и на законодателни промени. Нали, за съжаление, аз не съм в парламента, може би за щастие не съм в парламента, но това, което може да правим и с проекти като този е всъщност да предлагаме такъв тип промени. Така че за хората с синя карта, членове на семейството с синя карта, няма проблем. Те могат да работят. За единното разрешение за работа и пребиваване вече там по-специфично. Това мога да кажа, може би Валерия, ако иска да добави нещо. Да, аз използвам случая да внеса надежда сред хората. Европейския съюз прие през 2024 година нова директива за единното разрешение за пребиваване и работа и даде на държавите членки 2-годишен срок да я въведат в националното си законодателство. Този срок изтича на 21 май 2026 година и там се въвеждат много новости по въпросите, които и вие зададохте, в това число и възможността за смяна на работодателя. Така че ви насърчавам да следите. Ние от ФАР със сигурност ще имаме информационни материали и кампании по този въпрос, но от май месец нататък ние ще можем да се позоваваме пряко на директива 2024-12-33, дори тя да не е въведена в националното законодателство. Не? Да. Здравейте, Марио Абистанов се казвам, колега съм ваш също адвокат, даже с адвокат Митова сме се засичали в миграция, за добро или за лошо. Аз искам да се обърна към вас, господин, като спомена семействата, като хора, които общувате с държавните органи, включително за такива проекти. Друга за мен основна мъка и като баща, и като съпруг, и като професионалист при семействата е това, че събирането на семейство може да се започне едва когато човека е тук и вече си е взел пребиваването. И това създава също така и за работодателите огромен геп между това, кога човека реално може да започне работа и това, кога човека започва работа. Защото взима си картата и той има едни 2-3 месеца, в които трябва да чака. Аз като съпруг и баща няма да стоя в България да почна да работя далече от семейството си. Тоест те си тръгват и това създава една допълнителна пречка. Така че молбата ми, ако имате кръгли маси, дискусии, просто да обърнете внимание. Благодаря ви. Ако на този етап няма други въпроси, добре. При ниско квалифициран работник, той е дошъл в дадена фирма да работи. Фирмата му осигурява 8 часа работно време. Той желая да отиде да работи допълнително. Колкото разбирам, закона не позволява. Да. Реално единото разрешение за работа и пребиваване е обвързано с работодателя. И то даже и вписано в самата карта. Съответно, няма възможност да работи на трудов договор при друг работодател. Единствената такава заобиколена възможност извън трудови правоотношения е предоставяне на някаква форма на услуга под граждански договор или нещо такова. Но не може да работи при друг работодател на трудов договор. Хората с синя карта могат включително да изпълняват и свободна професия. Ако имат време, отвъд нормалните си трудови, но при ниско квалифицирания труд няма такава възможност. Включително и много трудно е и дори смяната на локацията, т.е. от София да отидеш в Пловдив. Тепърва се въвежда и тази възможност да могат все пак при същия работодател, но да могат да сменят града най-малкото. Защото и картата е обвързана и с конкретна локация.
Благодаря ви. Предлагам сега да дадем думата на госпожа Милена Караканова от Каритас, която да сподели опита при наемането в програмата е записано на бежанци на работа в България. Със сигурност има много още въпроси, които ние не искаме да спрем в момента задаването им. Даже ви насърчаваме да го правите. Във втората част, знаете, ще имаме след кафе паузата, ще има втора част на това събитие, трудова борса, и там ще можем да продължим дискусиите. Сега даваме думата на госпожа Караканова. Да, здравейте и от мен. Благодаря всъщност на всички, които се отзоваха на нашата покана. Бежанците, с които работим всъщност ежедневно и които добре познават Каритас като център, в който могат да отидат и да намерят своята работа или да сменят своята работа към по-добра. Така че ние по-скоро, може би, се обръщам към работодателите, които не познават Каритас. Сме част от трудовата борса днес и сме добри партньори с Българска търговско-промишлена палата и СИД. И всъщност работим наистина в вече 5-та година като кариерен център, който съдейства на хората с бежански статут, временна закрила, хуманитарен статут да си намерят своята работа. Като при нас ние наистина имаме един кръг от може би 80-100 работодателя, с които непрекъснато имаме ежедневна връзка с тях, така че хората могат да започнат работа от счетоводител до технически сътрудник, до помощен персонал в хотел или в заведения. Имаме дори тук работодатели, с които вече 5-та година работим заедно и които имат около 50-60 служители в различните периоди, които са хора от бежанската общност и които в много пъти решават така доста сериозно проблемите с липсата на хора към конкретен момент. Може би това, понеже тук адвокат Митева, интересно е това, че много от нашите работодатели задават въпроса какво ще правим след временната закрила. Нещо, за което много ми се иска ние наистина, ако може да пледираме за това, да не се изчаква в последния момент начина на преминаване от временна закрила към друг вид на пребиваване, защото имахме въпрос от наш работодател с 50 наети хора с временна закрила. И тези хора, ако им се на 27 година, март месец закрилата, какво ще правят те? Така че наистина това е много важен проблем, който адвокатите и с тяхното съдействие може да се обсъжда, пледира да се промени ситуацията, защото това е така предстоящ проблем, който голяма част от хората, които наемат бежанци, ще срещнат през следващата година. Ние отделно като кариерен център работим за трудоустройство, както казват нашите хора от Украйна. Съдействаме за подготовка на CV, свързване. Това, което платформата всъщност представи за работа в България, ние го правим само че на терен. Така че, който има нужда от хора, които са с възможност и желание да наемат бежанци, ние отговаряме на техните изисквания, свързваме хората и се опитваме наистина да дадем максимално добра възможност на хората да започнат работа. И може би само няколко цифри. В рамките на 25-та година имаме 385 човека, които са започнали работа на трудов договор. Така че това е една така добра и мисля добра цифра, с която може да се гордеем. Като работим не само на територията на София, на Бургас и Пловдив, така че там, където има нужда, може да партнираме и на хората, които се включват онлайн в момента. Разбира се, цялата тази подкрепа, която отново се спомена и адвокат Митева за признаване на дипломи, консултации, свързани с различните видове статут, всичко това експертите в нашия офис и нашия център всъщност предоставят. Така че след по-късната втора част всъщност на сесията ще може да ви разкажа и малко повече в личен контакт и разговор. Тук присъстват нашите колеги, които ще съдействат за превод с украински и с арабски език. Така че, когато започнем втората част, надявам се наистина да имаме възможност за повече преки разговори. Наистина това е прекрасна възможност хората да имат самостоятелен шанс да започнат работа. Много пъти се налага живото присъствие на хората да им съдейства за това да намерят по-добра работа за себе си и да са достойно намерили своята заетост в България. Така че може би толкова за мен да не губим повече време. Благодаря ви, госпожо Караканова. Сега ще имаме пауза, кафе пауза. Преди паузата господин Червенков иска да каже нещо.
Да, благодаря отново на всички, които така взеха отношение с въпроси, с изказвания. Това, което искаме да направим в оставащото много кратко време е да дадем възможност, защото в онлайн участниците, предвид хибридния характер на това събитие, да затворим тази сесия с кратко представяне на колегите от Optics AD. Доколкото ги виждам, те са налични в онлайн пространството, така че ще ги помоля, ако ни чуват, доколкото знам, имат и кратка презентация, която могат да направят. Дали се чуваме? Здравейте, да, чуваме се. Здравейте, да. Дали може да споделите вашата презентация или евентуално аз да я споделя, как сте с техниката? Понеже, ако удобно, може ли вие да я споделите? Имам Добре, тук добре. неки Да, довършителни... съвсем набързичко и накратичко, ако ще съм ви Абсолютно, да. благодарен, да. Така, споделяме екрана с представителите на работодателя Optics AD. Само да го видим и на екрана в залата. Вие междувременно заповядайте, може да презентирате възможностите за работа във вашето дружество. Много ви благодаря. Съвсем накратко, казвам се Ани Вайсилова, част от отдел човешки ресурси на фирма Optics AD. Съвсем накратко за фирмата. Optics е водещ български производител на оптични, оптикомеханични, оптикоелектронни възли, изделия и системи с военно и гражданско предназначение. Съвсем удобно ли ще бъде да... Основана е през 1998 година като 100% частно дружество. Основните мощности на фирмата се намират в град Панагюрище. Имаме петорно интегрирана система за управление. Над 550 служители, в това число работници, специалисти, инженери. Абсолютно сме специализирани и предлагаме иновативни решения за сектори на отбрана, опазване на природата, медицината и индустрията като цяло. Това, което на локация, имаме 5 локации в територията на страната. Панагюрище, Пловдив и Божурище. Тук съвсем накратко. Първото кръгче с снимков материал, това са оптични елементи и механични компоненти, термовизионни системи, нощно виждане, интегрираните ни системи, които са за стратегическо наблюдение и охрана. Това е най-общо за... Да, това са производствените бази на различните ни локации в територията на страната. На следващия слайд най-новата база, на която се намира нашето направление оптично производство. От миналата година сме на нова производствена площ в Панагюрище отново, като цялото ни направление в момента се разпростира на тази производствена площ от 7200 квадратни метра. Извинявам се. Идеята на тази нова база е да разширим възможностите си в разработването, производството, конструирането, проектирането на високотехнологични. На последния слайд може да видите, на предпоследния слайд, това са част от структурните цехове от оптичното ни производство в частност и механиката. В Optics се извършва цялостния процес от разработване, проектиране, през производство до готово изделие и крайен контрол. И тук на снимките може да видите част от цеховете, участъците в фирмата. На последния слайд са нашите отворени позиции.
които са пряко в производството. Най-общо казано, това са така наречените оптици или работници допълнителна обработка на стъкло, или най-така общо казано CNC оператори, тъй като имаме машини, които са с модерни машини с програмно управление, но имаме и машини с конвенционална обработка, където там е повече ръчният труд. Това е съвсем накратко за фирмата и ще се радвам след почивката да направим разговор, или в случая може би на чат ще оставя контакт за връзка с нас. Благодаря ви. Да. И ние благодарим за за това кратко и бързо представяне. Дали сред участващите онлайн имаме представител на още фирми или само Optics бяха на линия за представяне? Защото така както сте с имената са наименовани, не знаем дали това е представител на фирми или не. Ако няма представител на друга фирма, която онлайн да презентира своите възможности за самата фирма, по-скоро да обявим кратката кафе пауза, която искаме да направим, която всъщност се намира горе пред зала София. На втория етаж можете да минете с асансьорите главните, които бяха от входа, като натиснете втория етаж, или в дясното излизане на залата по стълбичките ще ви изведат също отгоре на горния етаж. Ще се радваме за активно ваше участие. Оставам на разположение през кафе паузата и през втората част на нашето виждане. Ако имате нужда от въпроси, нещо с което може да бъдем полезен, насърчавам ви да бъдете активни, питайте ги работодателите, които са горе, разпитвайте ги така, всички детайли вземете, те са за това на ваше разположение да презентират свободните си места. Съответно, ако имате нужда и с нашите колеги адвокати нещо да консултирате, също може в кафе паузата да се възползвате. Благодаря ви за участието, очаквам да се видим на след горния етаж. Благодаря.